Към Родопите сега. Там Хайка търси 16-годишния шофьор, който блъсна няколко пешеходци на пътя. Има ли резултат от издирването и какво е състоянието на ранените? Благой Бекриев следи ситуацията. Благо, здравей! Добър вечер от Триград. Има вече следи от 16-годишния Кристиян Младенов. Видеокамера на един от хотелите днес е успяла да заснеме ученикът. Той е бягал към близкият баир над гората. Най-вероятно младежът е тръгнал да слиза към селото, за да търси храна, защото е огладнял. Трети ден се укрива. Но след като е видял засиленото полицейско присъствие и многото полицейски патрулки тук, се е изплашил и отново е тръгнал към гората. Днес над 50 души, включително полицаи, горски служители и доброволци, издирваха младежа. В акцията се включиха и 20 мъже от съседните села Гьоврен и Кестен. Близо 10 часа продължи операцията по издирването на 16-годишният Кристиян. Спасителите и доброволците претърсиха целия район около село Триград и околностите. Гората, която е, това е най-вероятно е някъде по гората. В смисъл, самите местности претърсваме. Ние каквото можем, помагаме местните хора също. Но това е за сега. Няма още никакъв отговор. Или следа, никаква. Значи, докъдето мога да ходим с джиповете, там нататък пеша се продължава издирването. Гората, към която избягал 16-годишният ученик, е гранична зона с Гърция. Затова полицията не изключва и версията Кристиян да се укрива в южната ни съседка. Преди да избяга към гората, той е разговарял с пострадалите. Той първо ме пита дали съм добре и аз казвам добре съм. Той тръгна нагоре към хижата, обаче никой каза, дето те го видяха. До момента разследващите не са установили дали с Кристиян в автомобила е пътувал и 16-годишно момиче, както твърдят потърпевшите. Към този момент се провеждат и експертизи на автомобила, който е бил на мястото на инцидента, така че се в процес на изясняване дали е имал още един пътник в автомобила. Всичко това е в процес на изясняване. Пострадалите смятат, че случаят ще бъде потулен. Вече колко трети ден това момче го няма. Не могат да го издирят. След това не е ясно. За да кара такава кола, какви са връзките на бащата. И по-нататъка някои неща остават сбулени. Една от пострадалите жени при катастрофата спешно днес ще бъде транспортирана от Смолянската болница към Пирогов. При нея предстои по-продължително лечение поради спецификата на фрактурата и с последваща физиотерапия и рехабилитация. Състоянието на децата също е стабилно, те се възстановяват. Предполагам, скоро ще бъдат изписани без никакви последствия и опасности за живота. Четиримата пострадали, които за сега остават в Смолянската болница, ще бъдат изписани следващата седмица. Издирването на 16-годишният ученик, който е карал без книжка, продължава и утре. Благой Бекриев следи това разследване. Благодарим ти, Благо.